Камата го виждаш? Ромба, гледай го! Аре бе, Дани! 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 Ники! Добре! Формият Томка! Браво! Боби, закъснял си, Боби! Ей, Дани! Дани! Иска там на Марто, бе! Аре, бързо стена, Дани, бързо! Ванка, връщай, бе! Ванка, всички връщаме, бе! Ванка! Боби, ела на стена, бе! Боби! Ръцете! Тодоре, пусти ръцете, бе! Няма право! Атакай, бе! Не се бутай, бе, Тодоре, отстъпи, не само ръцете, пусни, бе! Аре! Добре, Дани! Браво, Дани! Падни, бъмече! Снимавай, Марто, гледайте, червеното е център, ей! Първа! Фока, тръгвай! Абе, да не тупка, бе! Да, дай ми я! Тодоре, спас, бе, спас, бе! Аре, бе, Влади, къде си, бе, Влади? Тръгвай, Ники! Добре! Банка! Дай да отстъпи малко и се подреждай! Стига!
Фанка! Боби, отиди си в линията, бе! Абе, Робо, отиди в линията, бе! Наказателното поле, всички, бе! Марто, внимавай там отзад, хора! Абе, Румба, сам си, бе, Румба, спокойно, бе, Румба! Марто, отиди на алта, бе, Марто! Айде, Ванка, Ванка! Румба, отвори! Дрибъл, дрибъл! Боби, бе! А, така! Аре, показвай се, Круме! Пас! Алло! Добре, Алекс, добре, Алекс, добре! Ходи, само гледай за сайта! Ама обърни се, Саш, лице и влез навътре! Аре, обърни се, бе! Престони! Руме, къде бе? Къде към него? Виж, че отия към Алекс, отстъпи, бе! Айде, дай, дай, дай му игра, Влади! Дай, продължавай, путай! Дай, Као, дай! Ванка, спас! Браво! Теодор, не бързваш! Теодор, не бе, къде бе, аз нанишия пропа, бе? Теодор, е! Не бързвай, да, очите, спокойно! Дани, като ти е воде там, Марто на тъча, бе, поиска му нека да играе с тебе и ти ще я махнеш. Догоре на пързо, сега на тъча. Ето да, не бързай! Боби, ходи пред него. Кой е пред него? Не, пред него. На пръсти! Ой, това бе, подаваш ли, бе? Ай, кумио! Стига се завирал тек, Балек, бе. Стига от тек се на бутва, бе. Марто, влизай вътре, Ванка! Ванка, вътре! Абе, Ванка, ела вътре, бе, Ванка! Бобе! Пас! Пас, бе! Влади, извади, аде, Влади! Бобе! Айде, отпуска работа! Добре, Тодоре! Айде, отидете първите двама да взимате. Айде, бързо, е там път назад вратата, ако е било. Валио! Обърни се с лице, Ванка, така, Ванка, готов! Айде, айде, Алекс! Тони, Тони! Би, би, би! Айде, Марто! Не, Марто! Марто! Това търси, айде, това търси! Пърсът! Да! Алекс, е, моля за влезем! Алекс, е, моля! Още аз ще му дам! Е, моля за влезем! Къде ще убият мама за тук, бе? Е, моля за влезем! Може, айде! Бойо! Само отпита! Само отпита! Румба, лапи си! Абе, как баба, бе? Това, бе! Вичи централен си цел, аз средата! Има свободен! Стани! На втората, Алекс, на втората! Не са да лезе, а? Браво, бълче!
Бати кота топка, браво! Аре бе, Крума, аре на главата си е, бе! Алекс, така, така, Алекс, така! Валю, дълго, Валю! Може така! Ай, събери! Ники! Май там! Марто, достай през 5 минути! Лука, хайде! Еми, сигурно е добре. Горе! Вундаба, най-вероятно. Дай, Влади, дай! Идем там нови джикове това. Добре, спокойно! Не, моля, май кара някакъв някакъв лаво. Дай ми игра на тази румба. Добра резина си, взимай си, айде. Човек. Дай на румбата, на румбата. Можно, айде, търсия! Всичко възможно. Ванка, ара бе, Ванка, запазия бе, Ванка! Не ми виждам, че се ритаме, пусти ръката! Предварям, че ще стопля. Утре! Мале, мале. Дай, къде е тази топ, къде е взете, бе, любе? Дай да пробваме да върнем, бе. Бейсбол! Браво, бе, Кава. Добре, браво, Кава! Влади, Влади, стой, бе! Теки, човек! Топче! Така, така, играй, смел! Играй! Стани! Айде, Алекс! Алекс, айде, де! Долго! Браво, Влади! Вижи, бал! Алекс, айде, де! Браво, Влади! Ники, бля, центъра! Ники, навътре! Сонка, по-навътре! По-навътре! Горния бобче! Изкари оттам! Аре, изкарите оттам, бе! Влади, Влади, стига на там, бе, Влади! Ела, бе, леко отвори, ако обърнат. Ела, отвори още. Влади, ела, бе. Аре, бе, Марто! Боби, отварай! Ви, Бобче! Румба, отварай! Не, стига там. Тонка, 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 там. Идвай, Влади, идвай, Влади, бързо, Влади! Айде, кой идва вътре? Него калата на двойно. Оп, оп, добре. Айде, дай, дай, ходе. Марто, бе, ще му викнеш да превъртиме, бе, нема аз да викам. Отстъпи, бе, Румба, ще прехвърли, бе. Обърни, Ванка. Сега, ако обърнеш, обадай му! Ава, Алекс, пускай я на празното, бе, Алекс! Не се лесам с това цепо. Без да пускат на празното, се напутва в това. Може да прави, прегледи. Тока! Марто! Корнеи, пачи и вовки, и пах. Бобе! Боби, още Бобе. Назад! Аре, бе, Дани, стена нема ли, бе? При Ники! А ето, кума и задна игра. Теодоре, с кой си, момче? С кой си, бе, калата ли го пази тук, бе? Хоре! Кава, скрак се чисти тава, бе! Скрак, бе! Скрак, бе! Пас! Ай, искай, яде! Пас, бе! Още! Айде, Влади, влизай! Марти, гърба! А, Ники, как ти казва? Аре, аре, атакувайте там, бе! Абе, Вики, по-близо до него, бе, Вики! Центъра! Пак ли искаме, бе?
Влади, отвори бе, Влади, отвори бе! Марто! Само гледай за целата! Дай назад бе! Ванка, Ванка, ке го наваме, Ванка! Тонка, внимай! Аре, копвай я, копвай я! Внимай, Алекс! Е, видели къде трябва си, Ванка! Георги, гледаш ли го това на човек? Е, Георги, сега те погледаш. Паз! Отвори, Влади! Писна ми да ти кам само отвори за 20 път! Внимавай! Алек, че пресни към него! Гледай му топката! Топката! Добре, Ники! Браво, Ники! Браво! Ники! Ей! Ей, Коби, дай му я! Отвори му! Много се става ни ръцки! Тъпи! Първа! Става! Ванка, гледай тази засада бе, Ванкава! Айде, де! Ви засада! Тонка, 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 лапи! Румба, румба, отстъпи, се препърли! Румба, още отстъпи, вамче! Бой, Биго! Бой, бе! Не се отказвай! През Марто, през Марто! Биго! Ще вземем! Айде, Бове! Отстъпи! Марто, подсигури го! Аре, бе, румба му! Крумба, обърни, бе, Крумбе! Тони! Влади, отвори! Тонка, гони го, гони го! Алекс! Айде, бе, румба! Алекс, спокойно, поеми я сам, бе! Тонко, Теодоре, Карция! Тони, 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 Тони! Тони, Крумбе, гледай колко си я напил напред, бе! Ванка! Вики, отвори, бе, Вики! Вики! Влади, какво правим, бе, Влади, моли на 3 метра пас да не му отдезе. Айде, затимал. Заспава работа, бе. Круме, бе, ма умерно и ти се набиваш, кой ще разпределя? Играш, Боби! Боби, отвори му, бе, Боби, бе. Без фал. Пачи! Давай! Давай пас! Браво! Браво, Мадо! Браво, Ванка! Виж, Тони! Горе! Добре, скочим! Ванка! Ники, без човек! Подсигури Марти! Няма никой! Кой търсиш? Сам си! Тръгвай! Аре бе! Подгони бе! Вики, много си далече от него! Виксон! Стани, стани! Бобе, отвари румба! И напред, румба и напред! Румба и напред! Гониш, Вики! Тони! Аре бе, Влади! Пак му дай игра, румба! Пак му дай, не има опция! Сам! Радия! Ама напред, пърни го, бе! Идва! Пас! Отвори, бе, Алекс! Алекс, отвори му, де! Ники! Ники! Стай да държаваш! Ванка, ела на диагонал един път, бе! Ела на диагонал един път! Тонка! О,
по-назад. Ники, Ники, пренеси малко. Пренеси надясно. Взимаме я. Хай, тръгвай. Няма никой. Койно, Боби, бързо мачо стига. Давай напред. Дайте му игра. Марто, отварай. Тони. Аре през Марто, бе. Би, Ванка. Абе, Ники, къде, бе? Ники! Къде? Къде? Абе, тази. Промо, още малко, още малко! А, така! Виж, Тони и Ники! Айде, горе, скочим! Тонка! Пас! Ама ван са с групки! Не ли сега с групка вратата на вратата? Ай, бърз път, ами да пул, бърз път, ами да пул, е, е, стани! Ами има свободен човек! Е, пързай! Бобе! Ало, ало, не мое двама на двама, е! Хочеш, човек! Стани! Валю, внимавай, Валю! Как така ще минат? Шут, бе, Марто, бе, по-ми я спираш, бе! Ей, Марто! Ти е сину, бе! Валю! Айде, обърни се! Ай, Влади, дай, Влади! Тонка, айде се приборим за една точка, че нямаме. Моля! 8 метра си, бе, ритния, бе! Къде ще спираш там? Бобе, бобе, мини назад! Аре, иске, иска, кава, бе, назад я търси, бе, кава! Тео! Идва, идва! Виеш! Хвалай, Вики! Карай! Айде, цупарай! Айде, цупарай! Идеална топка му, бе, бе. Дай румба, дай румба! Отзове! Отзад! Аут! Румба, подсказваме ти от тази, мой сърце! Румба! Подсказваме ти от тази! Айде, събери в центъра! Айде, избесим от... Навътре, още, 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 още! Върги! Стави с грех! Ники, Ники! Избесим е там при центъра, там ще падне! Върни се! Айде, горе, да вземем! Става с него, бе, как си пред него, бе? Теодора е ти го човека, бе! Теодора е ти го човека, бе! Не се лепи, румба! Айде, кава човека ти! Бобче! Айде, се отварай! Мина, бе, мина, бе! Остави я да мина, бе! Нико! Чакай! Тони, Тони! Айде, де! Е, хвати мъките! Добре, Као, добре, Теодоре! Добре, Алек!
Не бързай, не бързай! Извадете тебе тази добра... Отваряй, отваряй, Боби, отваряй! Дай му напред, напред! Напред бе, не на крака! Бутай бе, бутай не бойце! Браво! Хайде, Лунка, да се извади хубаво! Не му хареса, това не му хареса! Обратно, обратно! Отвори руба! Браво! Аре копня само! Браво бе, момче бе! Е, пати хвата копка, гледай! Пак се набиваме у него, гледай! Отваряй, Боби! Боби, отвори бе! Айде, дайте му игра! Тръгвай бе, тръгвай, не бой се бе! Дърбо, гледай! Аре, румба, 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 румба на крак бе! Дай му! Браво бе, Кава бе! Браво бе, Кава, румба, айде! Браво, Кава! Затвари тука, затвари тука! Браво, Кава! Алекс, стига се на вира в тег бе! Не му минеш през него! Айде, пак, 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 упърни се! А ти кой си? Става, гледай си човека, става, стоп! Абе, Вики, пак си далече от него, бе, Вики! Давай, абе! Аре, дай игра, дай игра! Запази, запази я! Влади бе, дай му на румбата, що се мъчиш бе? Ма да те ритат бе! Що не му върнеш? Погледи какво ми правиш, гледай! Гледай! Дай му обратен пас! Много е трудно да му върна! Браво, Кава! Алекс готов! Алекс готов! Кава, трябва да мине! Паз бе, Алекса! Паз бе! Кой бе, Влади? Айде бе, Влади! Айде бе! От кой който ни пръш нещо не да направим нещо? Сам си спокойно! Его Тодор! Браво! Алекс, искай я! Алекс, искай бе! А, банка, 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 наистина! А, бързо, давай, слизаш, айде, давай, бе, Георги! Георги, той! Да, разбрах! Марто! Петка! Айде, Георги, бързо! Слага, слагай кури бързо, бе! Лести курите, бе, муха! Алек! Айде, води! Спокойно, бе! Банка, десен, външен! Банка! Бобе! Борите! Марто! Георги, спокойно сам ти бе! Имаш време да пускаш! 300 варианта имаш! Емка! Иначе мога да не имам мелко влезе! Ники, съберете по-вътре! Бобе, айде, давай! Горе! Тонка, тази! Първа бе, първа бе! Обръщай! Бързо! Добре, Бобе! Върни вака, Ники Трубин! Отстъпвай! Пред топката, бе! О, пред топката, Теодора! Ай, вече няма нужда, обърни се само!
Кала, викни човек, двама са при тебе, бе, Кала! А тия двамата защитници празни ли се? Тръгвай! Паз ме напред, бе! Аре, Георги, готов да тръгнеш, ела на диагонала, бе, Георги! Пий, пий, пий! Пий, бе! Пий до края, бе! Бе! Войно! Ама, Георги, дай му и бягай, де! Георги! Даваш и бягай, де! Дай си си ги. Георги, тук гол, как ще вкараш гол, бе? Абе, отиди на втора, бе! Гледай го! Абе, Георги! Абе, Георги, тук как ще караш гол? Стъпи на там и от дама такуй, бе! Паси майката! Кава, кава, айде, кава! Дай сигнал, бе! Дай сигнал, бе! Добре, кава! Влади, дай сигнал, че я вадиш, де! Те влизат предварително! Айде, събери с лице, се обърни! Стига, бе, Марто, стига дърпа, бе! Стига дърпа, бе! Айде, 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 Ванка, айде, ще я вземеш! Айде, бе, Ванка, стъпи на топката, що е го три крачки са, бе, момче, бе! Чисто, топката! Айде, бе, Боби, отвори се, бе, Марто, да играме, бе, Марто! Тръгни, бе, Георги, бе, тръгни, бе! Дани, Марто, само е в ръцете, ела на страни, къде да играме, бе, само да бамаме. Чули ме? Играме! Спас, бе, спас, бе! Браво, Теодоре, това добре! Дай, бе, Влади, бе! Ане, Ванка, ти пиеш тъча, внимавай! Георги, вътре стой! Ане, само Теодоре ще иска! Е, не се ръчкай пак с него, бе! Е, не бързай са! Не бързай! Теодоре, извади ти! Ванка, ходи вътре! Теодоре, го извади! Не бързай! Абе, Георги, още бе! Ванка, какво правиме тука, бе? Как ще караш гол тука? Идеална! Връщай, кава, кава! Кава, централен си! Черва! Айде, бе, кава, бе, мойто бе! Айде, Ванка, дай му игра! Спас! Браво, Теодоре, браво! Браво, бе, Ванчо! Смяна! Влади! Излез оттам! Оттам излез! Румба, бий, бе!
те там жите любят, а ти сам видиш. Кажи, ако си готов, са ще влезеш. Напред! Карай! Карай! Иво, идвай ти, Иво! Иво, приток, бабе, кава, ме, какво ще е? Ванка, Ванка! Тебе, вики си тръгнал, бе, къде да още не сме готови, бе? Ела, ела, Круме, ела! Седно, седно потъча! Вики, да, вики! Ехе! Остава, бе! Тодоре мини лев върши. Три път! Да! Иво! Зад него и бързо! Фал бе, фал за нас бе! Ей! Ало бе, вие на кой мач сте бе? Дай му, айде бързо! Не гребе там, Алекс бе! Дай я! Вама сте! Оп! Оп! Стигаше, Круме, стигаше! Давай, нищо, нищо! Добре, спокойно! Не, колко хора се събрахте тука! Алекс, остави, Алекс! Алекс! Пусти, нека излезе, Сафал! Обърни се, обърни се! Крум, обърни се, отстъпи се, обърни и да не те препърля! Спокойно, айде, айде, давай! Топката, топката, бъркай! Дай му, бе, дай му, да така. Браво, Алекс, това ма да мине. Не, ако мине, сам с това да го изкарваш. Любе, спас, бе! Браво, бе! Добре, Румпа, нищо, добре! Аре, Круме, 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 твое това страничко заставане. Айде, Румба! Дай, Бобче! Доре напред! Стани! Иво към топката! Боби, стига им я да ваве, Боби! Аз! Алекс, Алекс, само отвори, бе! Човек отвориш и избягаш, бе! Засадата само! Засадата, бе! Аре, баре, зад Алекс я копни, бе! Алекс, много си вътре, бе, моето момче, бе! Ето ти я! Браво! Теодоре, къде си, бе? Ари! Тодоре! Алло! Тодоре, идвай, бе! Може от там да го... Айде, да, влизай, бе! Вижте точно две минути влизате. Тъпай на топката!
А, Кроме, стъпи, бе! Имаш ли зад? Има! Браво, Вики! Вътре! Вътре! Дай му! Дай му! Браво! Иво, с левия крак, бе, Иво! Иво! Ме с левия, бе! Ицо, идвайте с кавата. Георги! Алекс, тръгвай! Браво, бе! Браво. Нищо, нищо! Добре, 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 добре! Алекс, още малко треска. Чули? Да. Скочи! Айде, Алекс, ми сме готови! Та е добра топка! Ари, подавай, ари! Върни се, даме! Ева, Алекс, Алекс, ева! Да пазия! Ага, бе, да пазия! Няма, боли, боли, боли! Ива, бачи! Ива! Ива! Чисто, Марто, спокойно! Ива! Ива! Гоните! Боби! Ара, бе, тоя калата къде е? Ара! Ара, бе, кала, айде да чуват! Калата! Ара! Виждеш се! Не сам се дължи! Иди! Айде, Георги, гледай! Айде, тръгни, бе, тръгни, бе, не на крак, гледай, Сашка. Ако тя продължи, отидеш до края. Още не срещай, бе! Вики, си сти човека! Ни среща сти човека! Тръгвай, тръгвай! Тръгвай, да, не сте спири, не спирай! Браво, бе, Круме! Пазде! Подаваме, Георги! Ади, да не го ли виждаш? Айде, разпарайте се! Саши! Браве! Стъпи, Ники! Чисто! Яна! Айде, Боби, Румбата и Марто! Братва, Боби, Дани и Румбата! Любе, левбек! Любе, левбек! Любе! Друге, прево пръщи! Как е центринат? Тя по-разгари? Колко не са? Много искам да играем още. Ара, бе, си мачко! Тато! Много брата, много! Много! Аре, готови са напред! Готови! Але, стръгни, бе! Тръгни, бе! Ай,
Закъснял си, Ади! Алекс, отвори бе! Георги! Ади, гледай за сената, Ади! Ара кава,
Марто! Марто, искаме! Браво, момче! Значи те ритат, като не я даш, те ритат! Така ще я проба, разиграй, бе! Ще я проба! Е, Малек, гледай тази засада, Алек! Давай, Алек, идвай, смяна! Иво! Браво, Иво! Давай, Ники, старай! Ники, спокойно! Ники!
Паче с него! Хайде му! Хайде му! Хайде му! Хайде му! Аре бе, Марта! Добре, Ехто! Пак, пак, пак! Така и че искай! Вики, качвай се! Вики, качвай се нагоре! Нагоре се качвай! Още се качвай, бе! Аричо! Ви човек, са не ми стой така, ще прехвърлите! Сам си, Вики! Като излезе, не? Айто! Браво! Браво, Марто! Браво, Марто! Още! Е, кава, айде де! Тодоро, отстъпи! Отстъпи и двамата ти лека! Връщай, бе! Тодоре, можеш ли, бе? Ще подадеме ли на нас един път, ади? Елай го, елай го! Айде бе, Яна, идвай Тодоре! Как аз тук ще го бяме? Кава, с другия кава пречи. Чули? Той е вето ти хлебо. Набрали? Наше топки. Браво! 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 Браво